Американският посланник в България Марси Риис бе забелязана да излиза от централата на противоконституционното движение за права и свободи. Моментът на визитата бе запечатан случайно в сряда вечер от оператора на телевизия Алфа Ангел Малинов. Моментът на посещението на Марси Риис в сградата на протурското ДПС съвпада с поредните раздори в управляващата ни безпринципна четворна коалиция. На кадрите ясно се вижда липсата на каквито и да било медии, което само по себе си говори за традиционната засекретеност при срещите на американския дипломат с послушковците от българските партии на статуквото. Тук изникват два принципни въпроса. Дали американските господари не плануват преструктуриране на властовите позиции у нас в посока затопляне на взаимоотношенията по оста ГЕРБ-ДПС, за което политическа партия Атака отдавна алармира? За това биха допринесли и нестабилните взаимоотношения в новосформираната управленска коалиция, която управлява в момента. Другият важен въпрос, който би следвало да си зададем, е докога американските натрапници ще дърпат конците в една суверенна държава под шапката на дипломатическото си представителство у нас.